брат. Окей, спира да е първи! Чек, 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 чек. Чек, чек, тука ли сте микстейп? Къде си бе, мама ти гледа? Как ти беше името? 600 лева. Ще ти разбием главата в монитора. Не 6, ти ще вземеш стотинката от тезитора. И това ще ти е наградата. Дошъл съм брат за славата. Глей се, аз ще кажем здрасти, бате аритато. Батъл с мене се познаваш се с алигатор. Или не бе, мали, глей са. Батъл с мене, това е да си с Майк Тайсън в клетка. Във въздуха ще държим, ще те бия пред Прим и брат ми Ивелин. Приготви си, бате, възелин. Кво сте ми докарали тука, тоя циганин? Да си правя с него батали, все едно да си правя спаринг с баба ми. Имаш една минута. Мислиш се за малкия, кой се кръсти на рестлера на пишката си, бе брат, Сега си смътна токелна и стилка, четко от джана, после да лапне салама ми, идвам от... Идвам от селото, скрито в листата, брат, вече няма да ти слушам мъгавия рап, бе брат. Може би си бил чудовище или не знам, обаче виж, брат, ще свършиш като ламята с копие в главата. И ще бъда в устата да се правиш ми, да не се неме окей, като лапиш някакъв гей тук на сцената, излиза правя с тебе ММА. Аз съм Конор Макгрегор, ти мога да си някакъв черен. Айде, Ице! Така става. Хора, това беше велико, разбираш. Мога да ми чуя за този батъл? Като ви казвам да бъдете креативни, имам предвид да бъдете креативни. Името му е 600 лева. Ей, Кобър, имаме ли охрана да го свалим това? Добре. Окей. Бади, името му беше 600 лева. Осъзнахте ли той какво направи? Той направи истински фристайл по начин, по който да звучи сякаш е подготвен. Това е идеята, братле, разбираш? Бъдете креативни и мислете on the spot. Yes! Искам да чуя примката какво мисли. Бате, не ме окей, мисля какво. Копа, аз мислех, че 6 лева е някакво остроумно, ама сега се съмнявам. Не, бе, шегувам се. Повече трябваше остроуми във фристайла, освен в името Копа.